Добър ден, господа! Аз се зовем Киро Скалата, вие че гледате Фитнес Манио! Всъщност аз бях на лечение от тежка и дълбока депресия в една страна, където дълго време ние българите много-много не искахме да ходим, за да не ядеме бой. И право ще ядеме бой там, защото едни наши братя по... Как се казва? По вяра, ако вие сте православни християни, може да сте турчуляци. Или да сте евреи. Или може би сте будисти. Но тези, които са християни, за тях говоря, уважаеми зрители, имате едни братия в една съседна велика държава, казва се Сърбия. Една огромна велика страна, която беше независима икономически, една страна, която беше силна физически, с добра армия, беше разцепена, беше размазана и беше обстрелвана по някакви политически неща, които мене, дали аз не казвам, че съм политик, не разбирам. Питайте Митю Крика по тия въпроси, но все пак са наши приятели, наши братя, които имат същия език и същата вяра. На мен им било мъчно за това нещо, което стана. Войната е една от най-страшните неща в света и тя стана при нашите приятели. Помните ли 99-та бомби падат във вашата къща? Дева верата. Нашия човек му падна бомба, докато той беше у Кенефа, от страха, стрес, 100 000 долара кеш, работа в посолството, 3-4 000 долара, ай жена му